Комисията по заетост към областния съвет за развитие в Разград проведе днес свое заседание за оценка на подадените заявки от работодатели в областта по процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ за обучение и заетост на младите хора. На заседанието присъстваха директора на бюро по труда, представители на общините, институции, работодателски организации и синдикатите на територията на областта. Като на този етап на схемата има възможност също така да преминат безработните лица и професионално обучение или да придобият някаква ключова компетентност. Финансовия ресурс, определен за област Разград, е в размер на над 1 милион и 100 хиляди лева. За област Разград размерът на средствата е 1 милион 138 хиляди 815 лева. Средствата са определени на квотен принцип между областите на база определени критерии. Допустимите работодатели, които разкриват работни места, получават средства за всяко наето по проекта лице. Финансирането по схемата е за 6 месеца заетост, като се признават всички разходи за заплати, плюс възнагражденията върху тях на минималния осигурителен доход и всички осигуровки върху този доход. Също така се предоставят и средства за наставници, като възнаграждението е в размер на половин минимална работна заплата за страната. В област Разград са подадени 53 заявки от работодатели за 320 места.